Банка може да бъде осъдена все пак у нас за незаконна лихва. Как? Ще разберем днес от адвокат Веска Волева, която победи в съда Централната кооперативна банка и стана втората българка, успяла да осъди Трезор заради едностранно повишаване на лихвите по взет кредит. Другият гост в отпечатъци по тази наболяла за потребителите тема е финансовият консултант Любомир Христов, бивш шеф, член, по-точно на управата на БНБ. По-късно с социолога Цветозар Томов и политолога Румяна Коларова ще си говорим за предстоящите избори, за баталиите около изборния кодекс, за отменените от Конституционния съд клаузи в него, за рисковете на есен, липсата на ясни кандидати и призивите за лидерска битка. Но преди това, казусът с произнесената присъда за банков произвол. Здравейте, адвокат Волева, заповядайте тук, господин Христов. Здравейте и заповядайте. Благодаря ви, че сте тук най-напред. И първото нещо, с което искам да започна, е да ви поздравя. Вие буквално сте извършили подвиг, като че ли, защото да осъдиш банка за своеволие наистина никак не е лесно. Как стана? Как успях? Благодаря ви, но това е едно обикновено дело. Просто трябваше някой да го започне. За това, че вие сте юрист и адвокат, затова ли се амбицирахте да го започнете? Не само за това се амбицирах, аз не само защото съм адвокат, и защото са ми засегнати интересите. Нашата професия е това. Да търсиме там, където интересите са нарушени и да търсиме справедливостта. В интерес на истината не съм се вторачвала само в този казус и само заради това нещо, тъй като напоследък ужасно струва ми се, че много се насити общественото пространство с недоволство. И то трябваше някъде да избие. Това недоволство беше поредено, според мен, от действията и на банките, и на нашите политици. И трябваше да се намери подходящия случай, за да се започне тази битка. Кажете малко повече за конкретния казус, за вашия случай. Конкретният казус е мой личен заем. Да, мой личен заем. Един голям ипотечен кредит, който взех за мои нужди. Доста голям. Направих си сметка колко мога да плащам. Всичко разчетах. Банката съответно анонсираше лихвата си, рекламираше я. Аз си прецених тази лихва. И както в едни договорни отношения, човек преценява може ли или не може. Когато се сключи договора и платих първата вноска, се оказа, че следвало да плащам по-голяма лихва, тъй като банката така е решила. Истина е, че имаше един текст, който напълно развързва ръцете на банката. Но пък този текст по никакъв начин не можеше да бъде преодолян и не можеше да бъде договорен изобщо, тъй като абсолютно всички банки имаха подобни текстове. Явно някъде от Европа нещо ги натиснаха, проучиха практиката и така нататък и общите условия, които нашите хитреци монополисти вкараха навсякъде и в момента Топлофикация работи с общи условия, Софийска вода работи с общи условия. Те започнаха всъщност общи условия да ги вкарват в договора. Договора обаче е наречен само договор. Той е пак условия. Той е един документ, който е решен в съответното управително тяло на банката и никаква възможност няма за предоговаряне. Аз не говоря за Централна кооперативна банка, аз говоря за всички банки. Всъщност, нека само за да така малко повече зрителите да разберат какво се е случило, това, което аз видях в едно ваше интервю в 24 часа. Става дума за 35 000 лева отгоре при тази малка промяна в договора, в общите условия по-точно. Тази малка промяна е между 100 и 200 лева месечно. Вие знаете, че за един човек това е много. Да. Това са много пари. Като си направих сметка по погасителния план и ги изчислих до края, само с това увеличение, аз трябваше да платя плюс 35 000 лева. Това го пише и в решението. Но това е увеличението на втория месец. Значи те предварително са знаели, че ще го вдигнат. Няма как. Нищо не се е променило за 1-2 месеца. Просто това е непочтената политика на банката. Веднага след като ти се съгласиш, веднага след като ти излъжат и да ти дигнат лихвата. Добре, Софийски районен съд обаче отсъди, че трябва да се надвнесат, т.е. да ви върнат надвнесените суми. Той постанови, че това са недължимо платени пари. И аз искам да ви кажа, че тук Софийски районен съд изключително правилно го е решил. Съдията е съзнавал, че това е някаква пионерска работа, че от тук нататък ще се обсъжда и така нататък. Че ще се създава практика в тази посока. Ще се създава практика. Съдебна практика. Съдебна практика. Аз се старах много, защото също съзнавах, че това е пионерска работа. Тези менторски изказвания на всички
наши доморасли банкери, защото в по-голямата си част това са политици, които ни приспиват и ни говорят назидателно, и ни говорят за интереса на държавата, и ни говорят колко са добри, а в същото време са уредили себе си и всички наоколо, и не се срамувам да го кажа, защото в договора пише по причини, които банката прецени, политика, която банката прецени. Откъде на къде банката ще преценява причините, ще преценява нуждите, ще преценява условията. Аз и всички българи, които са взели заем, нямат никаква възможност да видят, аджаба, защо банката им взема парите. Банката така ли се чувства както тях или още по-добре в тази криза? Значи тя кара всички да затъваме в кризата, а те да бъдат все по-добре. Може би тук моя приятел ще го коментира. Но аз искам, само нещо, още искам да кажа. Аз не знам доколко въпросът е финансов и банков. Въпросът е политически, той е на нашите политици, защото те така направиха закона, че дадоха абсолютно всички права на банките. Те приравниха банките, говоря за Гражданско-процесуалния кодекс, приравниха ги с държавните предприятия и с общинските предприятия. Тоест, както те могат по извлечение от сметка директно да извадят изпълнителен лист, ама това извлечение от сметка дали е правилно, дали не е правилно, дали не е злонамерено. Ето, оказва се, че е злонамерено. Нали? И понеже аз съм си ипотекирала апартамента, те могат да ви го вземат. Аз нямам мърдане. Аз трябва да приема абсолютно всяко действие на банката. Мислите ли, че политиците това не го знаят? Господин Христов, ето тук момента, в който и вие да се наместите, защото още от една година вие предупреждавате, че точно така ще се случи. В смисъл, че са огромни капаните от гласувания миналия май закон за потребителския кредит и че в крайна сметка този закон е насочен срещу потребителя, а не в полза на потребителя и бетонира банките в тази, бих казала, неравна битка. Както казвате, от една година повтарям едно и също и то е рекламата за кредит е измама, договорът за кредит е капан и потребителя в България на кредит е третиран като крепостен селен, нещо, което го няма нито в Европейския съюз, нито извън Европейския съюз. Как си обяснявате победата, тази малка първопроходна победа на адвокат Волева в Първо, аз съм съгласен, аз не познавам в подробности нейния случай и ако има въпроси към него, тя ще го изясни, но аз съм напълно съгласен с нея, след като съм гледал договори за кредити на други банки. Аз съм напълно съгласен с нея, че проблемите, общия проблем не е от банково-техническо естество, а е от чисто юридическо естество. И това е, което мен ме притеснява, мене като гражданин, като човек, който така вече е в позицията повече да наблюдава, отколкото да участва. Наблюдавам младите хора и това ме притеснява, че в тази наша любима, мила родина ненормалното се приема за нормално. В какъв смисъл? Всеки юрист, госпожа Волева е юрист, аз не съм. И ако бъркам, тя веднага ще ме поправи. Тя веднага ще ме поправи. Банкер. Не всяка хартия, на която пише договор, е договор. И така си обяснявам решението на съда. Значи ние всички говорим и в Брюксел говорят за нашата съдебна система, за това колко кусури, кривици и прочее има тя, което не е тема на днешното предаване. Но виждаме, че когато има съдебни състави и съдебния състав на Софийския районен съд не е първия тази година. Първия беше Русинския районен съд, който по абсолютно аналогичен случай, само че потребителски заем. Всъщност, какво е общото между двата? Всъщност това беше русенец от Пламен Иванов, който съди Пиреос банк. Потребителски кредит, не за ипотечен. Какво е общото между двата въпроса? Общото между двата случая и стотици и хиляди други е това, че няма договор за кредит. А в договорите за кредити пише, че ще плащаш толкова, колкото ти каже банката, когато тя ти го каже. И мен това, което ме боли, е, че много ваши колеги приемат това за нормално, а се опитват и също така от студия да ни го внушат, че това е нормално. Значи това не е нормално, защото не защото го казва Любомир Христов, а искам да ви дам аналогия и пример, за да се убедите вие и вашите зрители. Ако обърнем масата на 180 градуса и говориме не за кредити, а за депозити,
Питам вас и всеки един от вашите зрители. Вие ще отидете ли да дадете 1000 лева в една банка на депозит, при условие, че банката каже: да, благодаря, аз ще плащам лихва по този депозит, но след 3 месеца ще кажа колко ще ти бъде лихвата. Защото това е случая с кредитите. Да. И сега, въпросът от една година насам има развитие. Последния следа по пресата, без да съм пряк участник, на така последните битки около таксите за предсрочно погасяване на заем. Битката е да няма. Потребителите се борят да няма такава наказателна такса. Обаче, ако си погасиш предсрочно. Да, обаче вижте какво се получава на практика. Чета, ако във вестник Дневник, който цитира госпожа Менда Стоянова, не е случайен човек, не просто депутат от мнозинството. Не просто депутат от мнозинството, а председател на бюджетната комисия, която се опитва да убеди своите съпартийци, не успява да ги убеди да не внасят този законопроект. И последният аргумент, с който излиза, както е цитирано от вестник Дневник, повтарям, аз ще ви уредя среща с управителя на БНБ Иван Искров, за да ви обясни той колко вашите предложения са погрешни. Тоест ние сме една обърната наопаки страна. Тоест правилата, законите променят движение? Не се променят движение. Те се определят, тези правила на играта, не от народните представители. От банкерите. От банкерите. Господин, миналата година, и с това ще завърша, миналата година се случи нещо много интересно. Между 13 май и 15 юли се обсъждаше поправка в Закона за потребителския кредит, отнасяща се до референтния лихвен процент, именно до правото или възможността на една банка едностранно да променя лихвата, след като договор за кредит е сключен, какъвто е случая на госпожа Волева. И всъщност този епизод си заслужава много, много добре да се анализира и изследва, защото той разкри механизма. Закона за потребителския кредит, който е закон срещу потребителите, нещо, което сме твърдяли много пъти. Закона за потребителски кредит си мина през процедурите в Народното събрание, през ноември, през февруари, през месец март излезе в Държавен вестник и на 12 май влизаше в сила, без никой нищо да разбере. От 13 май обаче нататък, откакто започна обсъждането на поправката в този закон, която още не се е случила. Тя се случи, закона е в сила от 10 август. Не, имам предвид, че след това се започна да се говори, че ще има поправка нова. Да, но там много добре се вижда кой е. Просто публично, може би вашите архиви да видите, вашите предавания, можете да проследите пресата. Публично се вижда кой и картинката каква е. Правилата на играта се правят от банките. Регулатора, който е Българска народна банка, издържан от средствата на данъкоплатците, всъщност не е никакъв регулатор, той е в пълен плен на банките, на регулираните. Тоест нямаме регулатор. Механизъм, извън съдебен механизъм за защита на потребителите, такъв какъвто има в цяла Европа, у нас няма. Тоест има, но той е бутафорен. Има една комисия за защита на потребителите, която се изложи и която показа, че никакви права на потребителите не може да защитава, не поради злонамереност на хората, а поради тяхната некомпетентност, липса на капацитет се нарича това. И тази липса на капацитет отново не я констатирам аз, тя фигурира в доклад на Световната банка от 2009 година, т.е. тази комисия нарочно е държана, без хора, и самата Българска народна банка, която би трябвало да бъде регулатор и която няма някакви правомощия да се намесва в спорове между клиенти и банки, самата Българска народна банка съветва хората, жалещи се от своите кредитори, да се обръщат към съда. И ето госпожа Волева показва и съда, и всеки един, аз съм убеден, че тя ще успее и на втора, и на трета инстанция, ако се стигне, защото не може да има такъв договор. Това вече не е договор, в който една от страните да може след сключване на договора, да променя по своя воля и по своя съображение. И тук е най-важното, с което, прощавайте, аз съм пенсиониран преподавател и като вземах думата говоря 45 минути, ще трябва да се съобразявам. Най-важното обаче, което е за всички, които се интересуват от тая тема и ви гледат в момента, това, което госпожа Волева е успяла да направи
И десетки други могат да успеят да направят. Важи само за една категория кредитополучатели. Това е категорията кредитополучатели, които са взели жилищен или потребителски заем преди 12 май 2010 година. Защото това, което се случи с закона срещу потребителския кредит, е, че тази практика вече е законна. От 12 май 2010 година по закон